Делници е предаването, което гледате. Сега при мен е Зорница Илиева, политически анализатор, която често гостува в нашите предавания. Благодаря ви, че и днес дойдохте в един мрачен, дъждовен ден, като че ли няма да е има петък. лято. Да, но е петък. Да. Аз ви поканих, защото съвсем наскоро, след десетина дни, даже и по-малко, са изборите в Гърция. Сърбия. Вие казахте в едно, едно интервю по БНР, че това са избори с предизвестен край. Какво имахте предвид? Да, се, изборите в Сърбия. Ей, с край, защото няма спор, че президента Вучич с неговата Сръбска прогресивна партия ще спечели тези избори. Да. Даже всички социологически проучвания, които се правят, колкото и да имаме така... Колко а... ще спечели прогресивната Повече партия? от 50% му дават. Не искам да конкретизирам дали са 55 mm -hmm. или повече процента, но повече от 55 процента от местата в 250 членния състав на техното собрание, което е парламента на Сърбия, ще, ще бъде спечелено. Поне такива са прогнозите от Сръбската прогресивна партия. Знаете, че тези избори бяха отложени от 26 април, сега за 21 юни. Разбира се, причината е COVID-19, която причина беше използвана като мотив президента Вучич да обяви, че няма да има предизборни митинги. Изобщо цялата тази кампания предизборна... Между другото, това са парламентарни и местни избори. Да. Те не са само парламентарни. А, така, всички опоненти на Вучич, защото има достатъчно такива и те са много гласовити в Сърбия, казват, че той ще спечели и във връзка с битката, която се водеше с COVID-19. Знаете, че това е тенденция в целия свят. Се смята, че печелят. Те имат, те имат много интересно отношение към света. И, и а, Китай, и Русия. С... И, да, да, Сърбия е държавата, може да. би единствената. И Тръмп подкрепят, да. А, и специално президента Вучич, да. а, който а, съумява а, много, може би странно на пръв поглед, но примерно а, това, че той открито подкрепя президента Тръмп, един от много малкото, които казват на висок глас, че това, което става в кампанията срещу Тръмп е скандал над скандалите, че това е много грозно и че той му пожелава всичко най-добро, за да може да излезе с успех от тази кампания. За тези избори, госпожо Илиева, какво ще бъде мястото на Русия в нашия регион? А вижте, винаги се подчертава, особено в западните медии, че Сърбия е бастион на Русия на Балканите. Разбира се, включват тук и Република Сръбска в Босна и Херцеговина, но аз мисля, че Русия, която имала вековно влияние тук на Балканите, все пак е православен свят и интереси тук, няма да бъде това, което предвещават на Запад, смисъл, че ще бъде окончателно изтласкан от Балканите, защото тук геополитическите играчи в лицето и на Съединените американски щати, на Европейски съюз, на Китай, на Турция, ако искате, всички имат а, претенции за собствено влияние и за а, приласкаване на държавите на Балканите към собствените им стратегии и, и роля, разбира се. Но вижте, Русия в момента колкото и да ви е странно. Например, а, посланика на Русия в а, Тирана в да. Албания с, с вчераш, нали, ден, но вече не си спомням, а, едно голямо интервю, в което Русия казва, че предлага а, ползотворно сътрудничество на Албания, че има интерес да развиват а, двустранните отношения. Виждате, а, а в Албания православното население е 10%. 10% католици и 80% са мюсюлмани. Така че Русия м, а, има да. интерес към региона и няма да бъде толкова лесно да бъде изтласкана. Но ако се върнем към изборите в Сърбия, на мен ми прави впечатление, че в, а, независимо, че няма преди изборни митинги. Има много прояви, примерно президента Вучич отмени собствените mm -hmm. си обявени предварително такива последни митинги в Нови Сати и в Ниш, но примерно се правят събития, които вдигат рейтинга на правящите Турнира, който организира сам Ноле Джокович. Там ще участва и нашия Григор Димитров в, в момента. Mm -hmm. Вижте, Дачич, външния министр на Сърбия, вчера и днес е в Рим и на колегата си Димайо какво подарява? Топка и фланелка с подписа на Джокович. И в същото време... Той едва ли не е националната емблема да, в момента. защото той изигра много сериозна роля за ключовия проблем на Сърбия отношенията с Косово. И се... и се използва във външен да. план, защото е не само лице, а голямо име, познат по целия свят. А и, и друго искам да, да не пропусна. На Рим, в Рим дачич подарява марка специално издадена за Първата световна война. Вие знаете, че Сърбия да. си живява като победител и в двете световни войни. Марка, която е посветена на Първата световна война и която ознаменува а, някаква акция на спасяване на италиански войници, на сръбски там а, моряци, да. които са нещо, може би, което а, така в суматохата на едни военни действия не е било кой знае какъв факт за герой, Но как се води външна политика? Това бих искала да просто да го подчертая, защото Сърбия mm -hmm. в момента е много активна страна и а, риториката, която се използва от Вучич, от Дачич, от министра на отбраната Вулин в Сърбия е втвърдена не само във връзка с тези избори, а в а, а, процесите за... А, създаване на едно такава едва ли не един югославски Шенген наистина това mm -hmm. използвам тази дума, за Ама да ние може говорихме да говорихме за този влияние. Шенген. Преди разбира доста, се, дългата ръка месеца, на да. Белград се чувства mm -hmm. и в Босна и Херцеговина, и в Северна Македония, и в Черна гора, въпреки че с всичките тези съседи има проблеми, нерешени. Хубаво е да говорим по-често за тези проблеми, ами, защото се, те са за... в съседния двор. Първо са в съседния, те са в нашия регион и имат mm -hmm. отражение, а още повече, че ние никога не декларираме нашата позиция. Нещо си страни, за посещението на Вучич в България беше така почти изненадващо лично за мен. А искате да кажете каква е задколисната причина да, за Дали причината беше само да се види строежа на газопровода и магистралата? Не, имайте на предвид, че а, на Вучич му предстоят срещи а, на 18 и 19. Вършният министр на Русия Лавров е в а, а, Белград и ще има много важна среща с него, защото предварително беше обявено, че ще се разглеждат регионалните въпроси, т.е. за Балканите, а, ключовия въпрос, отношенията Белград-Прищина и решаване на така наречения М -м, косовски да, е, въпрос. Да. Така, а, и то става в период, когато Запада в лицето на Съединените Американски щати и Европейския съюз обявиха, че това е финалната фаза на, на, ли, на решаване на диалога между Сърбия и Косово. Пристига Лавров, октомври месец ще бъде, а, президента Путин ще бъде в Белград, а на всичкото отгоре самия Вучич ще бъде на 24-та, т.е. .е. 3 дни след изборите, той отива в Москва на Парада, за, за да. 75 годишнината А може да. би, може би, това са мои лични разсъждения. Тази инспекция, която направиха нашия премьер с президента Вучич бързам да кажа, че той има перфектен английски, просто е живял и учил в Бристол, в Великобритания, работил в Лондон, така че няма проблем в контактите си навън. А те могат да се разбират и на български. Да, с нашия пример никакви да. проблеми, разбира се, няма. Но, а, може би, тази инспекция е желание да се покаже при тези срещи, които той ще прави с висшите mm. а, руски ръководители, да каже, че ние нямаме забавяне по тези проекти. Ние работиме много активно, тъй като не се предвиждат или поне не са официал, обявени официално срещи на нашия премьер, примерно, с, с който и да било посещението на Лавров, което трябваше да стане в България през април месец, то беше отложено. Причината, разбира се, е COVID-19. Но да. така или иначе не се състоя. А, може би, ето ще се доказва, че ние работиме по тези проекти, където Русия, знаете, че все пак проявява интерес. Това са стратегически енергийни проекти. А може би да, примерно да се покажат приятелски отношения, добросъседство, включително така, изпоменаването да. на факта, че а, част от мощите на Свети Сава така, са в България, в Велико, -търно. Велико Не, те се съхраняват в манастира Самаковския на ръка има без един пръст. Така че, но са на територията на България. Да. И това да подчертаването на добрите отношения, а те са всъщност от времето на първото и второто българско царство, там сме били в роднински отношения. Но ние по принцип с Сърбия имаме сложни отношения в миналото. Винаги да е било така. А... Да, не ги споменаваме. За... Така че, а, а, много теми има за разговори. Те са наши съседи, знаете, че mm -hmm. правиме срещи Тук между Румъния, Гърция, Сърбия, т.е. страните, които са членки на Европейския съюз и винаги са Сърбия, която не е член на Европейския съюз. Но, например, Вочи се похвали, че за първото три на тази година имат 5% ръст. Представете да. ли си на брутния вътрешен продукт? Единствената страна, която отбелязва ръст на брутния си вътрешен продукт, който каза, даже не сме го сънували, а страната не е член на Европейския съюз. Тя просто е в. Да. Отваря няколко глави разбира се, в присъединителния процес, но така или иначе до разширяване и членство фактически има време. Обаче нас не безпокои и нещо друго. Какво става в съобществото в Съединените Американски щати? А това е тема номер едно по целия свят. В момента анализи всички световни медии правят дни наред, да. защото справедливи такива протести срещу полицейското насилие, защото на расова така... основа се изродиха. Да, и се много изродиха по е вкличка, начин, да. по който аз даже имах възможността да кажа, че Макдоналдс поколението излезе по улиците и предизвика вандалски а, а, действия, които от, отвратиха маса, а, така, мнозинството от хората, особено в Европа, въпреки че Европа последва пример на Съединените Американски щати и излезе по улиците. Но тези протести не, толкова, не само разединиха отново, защото тя е разединена да. на Съедините Американски щати. Даже в Сиатъл си направиха да, малка република, доколкото да знам. В Сиатъл има споразумение между демонстрантите и полицейските. И даже, да полицейските власти, за свободна зона, капитолийски хъм, да. се е нарекли, където а, просто е безвластие. И предизвика гнева, разбира се, в Туитър на президента Тръмп, който казва освободете сиятел, въведете ред, защото аз ще се займа с а, този процес. Отговора беше... А, отчаиващо груп, нали? Върнете си се в бункера и не се намесвайте в нашите дела. Само убийството на Джордж Флойд ли беше причината според вас? Това беше сигнала, а, който възмути... О, да, може млад... би е чакан този бедните, сигнал, защото е много... Бели, дори бели, не само черните, да. дори бели, особено младите хора, ги възмути <към> а, с основание, защото е насилие. А, да, ако Но се абстрахираме от... Фак... много факти, преди да. това е имало подобни насилия на много места. А, вижте, това говори, че миналото е неизживяно. и то расистското минало да. на Америка. То си стои като рана, която, разбира се, е замазвана или замитана, както искате го приемете, с закони, а те са много сериозни в щатите. За спазване, например, назначаването Но, ето, в една фирма трябва да има задължително назначени афроамериканци по брой. Да. Това, което се пуска във филмите, Радия трябва да бъде непременно с участието на афроамериканци. Всичките тези закони съществуват и не може да се каже, че федералните власти не се отнасят с разбиране към равнопоставеността на различните етноси или религиозна даже принадлежност на гражданите на Съединените Американски щати. Но гнева от едно необосновано насилие, крайно насилие, защото сред полицията ще... има такива... Това ще доведе ли до някакви промени в... А, е... Да, има анализи, които усещат едва ли не гражданска война, цветни да. революции. Америка е в колапс, пише Фигаров вчера. Да. А, тоест... И... Израждат се в социални претенции, в класова битка едва ли не, а но вандалщината в такъв момент всъщност дава друг облик на Съединените американски щати, както пишат в Игор, те губят лицето си на лидер по света, което вече което е вече последствие от тези събития. А кой ще спечели? Сега има анализи, които сочат, че Демократическата партия се възползва или едва ли не ги инспирира тези. Но нещо не потръгнаха. Нещо. Щата, там а, много... Знаете ли, а, всеобщо мнението на наистина сериозните анализатори, че кандидата на демократите е слаб като, като техен представителен. Mm -hmm. Първо, възрастта му, а, сериозна възраст, да е жив и здрав, разбира се. После всичките тези събития около него и неговия син в, у, Украина. в Украина нанесоха щета върху имиджа на фамилията. А, той е доста по-мек в а, някои от изя. въпреки че е имал доста сериозни, даже казват, расистски изказвания в миналото. А, сега сега на тази се вади възраст... какво да. ли не. Разбира се. Никой не може да каже коя е истината. Интересното е, че в Америка гражданите се опълчват на властта, обаче стигат Но до... Но се възползват и такива да. елементи, които Видяхме дали са крайни. На витрини. Да. А особено, знаете ли, по Пето Евриню, която са най-скъпите магазини нали, в Нью Йорка, това е разбито, ограбено. Всичко това говори, че Макдоналдс, покорението няма мярка, защото липсва съответното образование. Плюс това а, mm -hmm. наслагаха се няколко кризи в Съединените американски щати. Не е само COVID-19, което беше. Да. Нали, а, здравната им система не издържа. Тя просто показа, че не може да се справи с един такъв проблем. Тоест, тя не е тази здравна система, с която ние сме свикнали в Европа, аз не говоря за нашата, но тази, да. която примерно има та, Германия. Която издържа, издържа и то издържат по начин, по който всички завидяха на европейския терен. А, но има и един такъв момент. Тези милиони безработни, да. а, повече от 25%, 40 милиона вече са станали. Всичко това създава социални конфликти, които а, говорят и за класови такива. и... Плюс това, младите хора в Съединените американски щати, повечето анализатори казват, че са обсъбени, особено в университетите, и то ключа така на, от брашнановата да. лига. Имат социалистически вече настроения. Представете ли си до какъв ва степен това общество в момента е разединено с желание за някаква промяна? И сега проблема е дали президента Тръм, който се бори за втори мандат, ще успее в, цяло, в целият този хаос да извлече някакви дивиденти Според и да вас, се справи. Какви са шансовете му? О, не, той не е загубил шансове. Има шансове, особено ако наистина успее а, да, да отчете намаляване на безработицата, стабилизиране до известна степен, защото имат 5% намаляване на брутния вътрешен продукт за тези няколко месеца от началото на годината. Ако успее да стабилизира економическата обстановка и разбира се получи тази подкрепа, която до момента имаше от така наречените задкулисни сили, защото в момента има едно стъписване, включително и сред афроамериканците, тези, които разбира се са сред елита на американското общество, че Основите на Америка са разтърсени и това не носи полза и за тях, както и за белите, разбира се. Сега... И може би в тази база президента Тръмп ще получи известни дивиденти, може би, имайки преди и по-слабите позиции, които има Дова Байден има в личностен какво? какво беше видовен паметника на Черчил в Прага? А това е просто аз лично не мога да повярвам, че са в състояние да рушат паметници на Колумб, на Чърчил, че Те само че са го Наси заляли пелоси. с червена боя. Ама, да, да. А, да, да, обаче на, на Колумб са сринати да. в Минесота, и в Миннесота, и в Нью-Джерси, и в Вирджиния Мисля, паметниците. Мисля, че имаме снимки, ще го видят зрителите. А, да. а Пелоси да казва, че тези в, Бел, а, в Капитолия, дето на са... Черчил, колеги, да. а, 12 ли са били генерали или политически дейци от времената на Конфедерацията? Това е гражданската война в, да. в, в Съединените Американски щати. Да бъдат премахнати. Вижте, това говори за едно. Само секунда. Да... Може ли колеги да покажем паметника на Черчил? Да. А пак Черчил, който е съюзник в а, войната, а, гордостта на Великобритания, допринесъл за величието на Великобритания, а, между другото не само в Съединените Американски, а в, а, в а, самата Великобритания е осквърнен неговия паметник и сега, сега са го заградили от всички страни с едни бетонни блокове, за да няма достъп до него, за да не бъде унищожен. Бяха написали, беше расист, животът на чернокожите има значение. Това е в, написан... нашата страна, В нашата страна, как ще се паметника на Черчилда. Е, да. да. М -м -м, а, разчиства до. Да. Ами вижте, по същия начин както в Бристол а, са махнали паметника на, на Да, разбира се, е бил свързан с а, тази търговия на роби векове назад. Да. Но той е толкова много допринесъл за града и построил всичките тези сгради, с които се гордее Бристол и сега ги показва на всичките туристи. Те са платени от него. Паметника му в момента е в някаква да. река там или каквото и, и да е. Изхвърлиха го. Да, видях да, ден, да. А, так, вижте, в а, човешката история има много противоречиви личности. От една страна, примерно, идеологията им или действията им са били а, крайни и. А, Трудно могат да се възприемат като човешки, но от друга страна те имат своят принос в дадени области. Класическия пример е с един голям поет, немски Рилке, който е бил нацист по идеология, но също време с прекрасни стихове. Така че с днешна дата да се прави а, оценка на събития от преди векове, т.е. да се занимаваме с миналото, а, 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 вместо да решаваме днешните проблеми, а те никак не са малки. Малко да. и то по целия свят, това говори, че а, в света стават странни събития вече. Кой ще спечели? А, а, според мен това е част от една геополитическа битка между а, така, знаете, финансовите елити, които искат да запазят едно статукво и настъпващите нови сили. Много ви благодаря, госпожо Илиева. Очакваме ви в скоро време пак при нас. Живи здрави. Веднага след изборите в Сърбия, разбира се, да направим Да, анализ. Въпреки, че там няма да има промяна, да. както и в отношението на. Е Коментираме. Разбира се. Благодаря ви.